Да. Ясно. Като питат Левски лице, се казва към Мак Тайсън. Love you too. Взимам интервюта. Някой? Готови ли сте за матч утре? Да. И ще гледате ли матч утре? Да. На живо ли ще го гледате или по телевизията? Няма да е леко, няма да падне според мен толкова тежко. Според мен Испания ще би. Имате ли някакви прогнози, очаквания? Какво ще се случи? 2-1 за България, 3-0 за Испания. 5-0, добре. Принцип, аз естествено искам България да е равни да станат, което да е... Аз викам 3-2. 3-4-1 за Испания. Това е един не си първия, който дава такава смела прогноза. 5-0. 3-1 за Испания. Ти? 3-0 за Испания. Кой смятате, че ще отбележи първи? Безподов, Ламин Ямал. Ламин и това. Извинявай. Вече му забравих името. Нико Уилямс. Да, точно така. Деспов, но за Испания Ямал. Ламин Ямал. Кой друго? Нико Уилямс и Дадвал. Ямал естествено. Ямал, добре, колко гола мислите, че ще вкара Ямал? Минимум 2. На Испания другите ще са Феран Торес и може би Нико Уилямс. Мога да ви раздам по един ваучер. За Спорт Респект, това е онлайн магазин за всякакви спортни артикули. Можете да си харесате каквото поискате.